Последните дни ескалира напрежението в Държавната консолидационна компания. Първо съветът на директорите реши да освободи изпълнителния директор Ваня Караганева, като се мотивира с противозаконни и безотговорни действия, нанесли тежки финансови щети. Караганева вчера публикува позиция, с която отхвърли обвиненията и на свой ред обвини в нарушение съвета на директорите. Междувременно икономическият министър Даниела Везиева поиска оставките на тримата членове на съвета на директорите. Към този случай ще добавим още две заглавия от последните дни. Руслан Стефанов от Центъра за изследване на демокрацията има враждебно превземане на борда на Български енергиен холдинг, най-голямото държавно предприятие, а министър Везиева от няколко дни предупреждава, че частни фирми се опитват да превземат ВМЗ Сопот. Случващото се е добър повод да поговорим за предизвикателствата в управлението на държавните предприятия. При нас са доктор Петя Георгиева, икономист в Института за пазарна економика, и професор Спартак Киремечиев от Института за икономически изследвания на БАН. Добро утро и добре дошли! Здравейте! Госпожо Георгиева, неотдавна публикувахте анализ на управлението на държавните предприятия. Очертайте основните изводи. Какво пречи на тези дружества да се управляват качествено, експертно и прозрачно? Здравейте най-напред. Много се радвам съм в вашето студио. Анализът, който представихме, всъщност представлява един преглед на това какво се случва след приемането на Закона за публичните предприятия. Той съществува от 2 години, този закон, и се надявахме да видим някакъв по-сериозен напредък в резултата, който очакваме от закона, именно по-добро управление на публичните предприятия. Това, което се забелязва, е, че имаме някаква нормативна уредба, която урежда тези отношения. Имаме закон, имаме правилник за приложението му, имаме агенция създадена, която трябва да се занимава с контрола и с най-общо казано мониторинг на това, какво се случва в публичните предприятия. Но, за съжаление, все още основните проблеми не са решени. Кои са те? Основните проблеми са, първо, че държавата много трудно може да изпълни своите задължения и своите права като собственик. Закона и дава такива възможности. Нормативните документи не ограничават толкова държавно, но на практика реализацията е много по-сложна, защото изисква не просто държавата да има право, а тя да има всяка една възможност да се намесва, когато е необходимо, да взима решения и същевременно да не се меси пряко в управлението на предприятията, чисто оперативно. За съжаление, този закон той е много хубав, правен е по насоките на ОИСР-а, както знаем, но е доста общ. Той дава общата насока как трябва да се случат нещата, но в него липсват всякакви санкции, липсват много, много така общо са описани конкретните възможности, които трябва да използват една или друга заинтересована страна в управлението на този процес. Нека да включим и професор Киремечиев. Днес вие ще представите резултатите от изследване за корпоративното управление на държавните предприятия. Кои са основните констатации и изводи? Сложете още теми за размисъл на масата. Всъщност с закона, за което госпожа Георгиева говори, започна реформата в управлението на държавните предприятия. Нещо, което не се случва в продължение на над 30 години. И всъщност, ако трябва все пак да погледнем в какъв контекст беше направена тази реформа, всъщност тя дойде като външен натиск, защото във връзка с присъединяване на страната към еврозоната и отчасти желанието за влизане в Организацията за икономическо сътрудничество и развитие. 2018 година в Европейския семестър доклада беше констатирано, че държавните предприятия не отговарят на международните стандарти. Има проблеми в тяхното управление, представляват фискален риск и съответно това нещо беше потвърдено от финансовите министри на еврозоната. Благодарение на това започнаха реформите. Значи това е начало. Ние сме в началото на реформите, имаме една абсолютно деградирала система на управление на държавните предприятия, която трябва да бъде направена ново. Това не може да стане за един ден, не може да стане за 2 години. Трябва програма, която да има хоризонт от 3-4-5 години, която да почне да се осъществява, и тук без така усилието на множество заинтересовани страни няма как да това да се случи. Казахте, че е деградирала системата и трябва да бъде създадена наново. Как точно? По какъв начин? Законът дава такава предпоставка, защото той е изграден върху принципите за корпоративно управление на държавните предприятия на ОИСР от 2015 година. Тоест, ние имаме основата, но първо те трябва да почне да се прилага. То трябва да има инструменти, които трябва да се прилага, трябва да има институциите, които трябва да се прилага, и съответно трябва да има и политическата воля. Защото
политическата класа и естаблишмента няма да се освободи толкова лесно от една такава златна кокошка, каквито са държавните предприятия. Много добра тема отворихте. Политически елемент в битката за контрол на държавната консолидационна компания е ясен. Дори и за не така експертите в тази тема. Има ли начин да се намали политическото влияние при управлението на държавните предприятия? Госпожо Георгиева. Политическото влияние е, как да кажа, то е нормално, тъй като държавата като собственик все пак се представлява от политиците, но е много трудно да бъде ограничено чисто политическото отношение. Значи единственият, първият най-важен начин, разбира се, да се спазват законите. Добър или лош закон трябва да се прилага, трябва да има конкурси при назначаването на управителните органи на тези предприятия. Тези конкурси съответно не могат просто да бъдат пренебрегвани, заобикаляни. Ако държавата иска да смени, примерно, някой от управителите, трябва да използва процедурата, която законодателство и всички нормативни документи дават възможност. Вече има един момент, от който нататък много трудно може политическия, как да кажа, политически елемент да бъде премахнат. Но, както виждаме, България притежава около, да кажем, 350 държавни предприятия, още много голяма част общински. Не във всички от тях има такива проблеми политически. Не е целта да бъде премахнат изцяло политически елемент, защото то е невъзможно, то няма как. Въпросът е самото управление на фирмите да става по-експертно. Мисля, експертното начало да е водещото, а не политическото. Как може да стане това, професор Киримечев? Нещата са две. Едното е професионализъм на бордовете. И това, за което започна разговора, с назначаване на професионални директори, с назначаване на хора, които разбират това нещо. Това, което липсва от гледна точка на професионализацията в момента, това е обучението на хората, които са в бордовете, защото голяма част от тях може би имат достатъчно добри технически познания, но не е познание как да управляват от гледна точка на принципите на корпоративно управление тези дружества. И второто е силни институции. Агенцията за публични предприятия и контрол е призвана да бъде в тази функция, обаче нашите опасения са, че това може да бъде агенция тип Боркор, защото тя е със свои правомощия и всъщност тя не изпълнява функциите на принципал. Тя е координиращо звено. Между другото, една от насоките в последния доклад на ОИСР за държавните предприятия беше точно това повече, да се предоставят повече правомощия на Агенцията за публични предприятия и контрол, която е наследник на Агенцията за приватизация. Има ли тя достатъчно лостове как да влияе? Тази агенция, тя не е принципал на предприятията, тя е координиращо звено, което се намира в Министерски съвет. Един вид то трябва да координира всички възможни публични предприятия с много принципали. Истински принципал на съответното предприятие е министър, който отговаря за него, в случай министър на икономиката, отговаря за ДКК и така нататък и другите министри с другите предприятия. Агенцията в момента е изключително слаба. Тя има малко наброй служители, които отговарят специално за публичните предприятия. Тази функция е придадена като дълго време, така предполагам, че се е случило, когато е бил подготвен закона. Са се чудили държавните служители на кого да върчат тази задача. Тя при това принадлежеше на Министерство на финансите, но отново там нямаше никакви функции сериозни по повод мониторинг на тези предприятия, или по-точно казано, никакви функции по отношение на контрола и управлението, и единствено мониторинг можеха да осъществяват по отношение на техните финансови отчети. Това сега се изпълнява от агенцията по почти същия начин, с изключение, разбира се, на конкурсите, като агенцията е длъжна да организира конкурсите за назначаване на управителните органи. И това тя го прави в момента за големите предприятия. Разбира се, отново под давлението и под, как да кажа, инициативата на съответния принципал. След малко ще обърнем специално внимание на конкурсите. Господин Киримечев, обаче липсва ли капацитет на Агенцията за публични предприятия да си върши работата? Вашето мнение какво? Абсолютно. Самия факт на това, че тя не си изпълнява задълженията по закон, показва, че тя няма капацитет. Регистърът на публичните предприятия беше създаден с закъснение. Той, ако погледнем, че стрикно, той не е регистър. Това е базата данни, която от Министерството на финансите се съхраняваше. На практика се прехвърли на сайта на Агенцията за публични предприятия. Даже една част от тях е с авторизиран вход. Тоест, ти трябва да се регистрираш, докато поне в Министерството на финансите можеш директно без регистрация да се... Тоест, има някакви чисто административни, не знам защо, спънки.
Второ, ако имаме предвид самата история на агенцията, тя беше създадена, наистина беше присъдена тая функция. Тя беше всъщност бившата агенция за приватизация, която трябваше да бъде закрита от 5-6 години, защото нейните разходи бяха по-големи от приходите, които тя получаваше в резултат на продажба на определено имущество. След приватизационния контрол почти нямаше някаква сериозна функция, така че на практика един от бившите икономически министри се спаси своята агенция, за да не я закрият и я прехвърли в агенция за държавните предприятия без никакъв експертиз. Дори част от старото ръководство остава начело. Точно това, да. Старото ръководство, вътре експертите се занимават с приватизация, извинявайте, но приватизацията не е свързана с управление на корпоративно управление на предприятията. Така че това е слабото звено в момента. И това, което Петя каза за това, че агенцията няма функция на принципал, да, това е така, въпреки че по решение на Министерския съвет може да бъде прехвърлена такива правомощия. И един от нашите проблеми, който забелязахме в анализа, който направихме, е дистрибуцията на фирми между министерствата. Значи 10 министерства, всички 17 министерства в България играят ролята на принципал. Включително Министерство на културата с едно или две дружества, Министерство на външните работи с едно дружество, Министерство на вътрешните работи с едно дружество, Министерство на правосъдието с едно държавно предприятие и така нататък. Просто тези предприятия, тези министерства нямат как да създадат такива силни институции, които да развиват корпоративното управление, още да управляват държавните предприятия. Така че по-добре тези министерства, които имат до 3 до 5 държавни предприятия, техните правомощия да бъдат прехвърлени. Това би трябвало вече да става в Агенцията за публичните предприятия. И други гласове се чуха в последните дни да се приватизират всички държавни фирми, които нямат някаква социална функция, някаква обществено значима. Коментарът ви. Аз, моето лично мнение, че държавата трябва много внимателно да прецени каква е функцията на тези предприятия. Първият вариант е предприятието да изпълнява някаква подобна на държавната администрация функция, да управлява някаква собственост, примерно. Тези предприятия трябва да преминат към държавната администрация. Вторият вариант е предприятието да има чисто стопанска дейност. То да се конкурира на пазара с други предприятия, разбира се, в някакъв по-такъв квази вариант. В този случай приватизацията е вариант, тъй като държавата трябва постепенно да се освобождава от функции, които не са и присъщи. Това е много важно, тъй като няма как държава да се меси на пазари, на които тя няма място. Мога да ви дам много примери, макар че може би не е много удачно. Дайте един. Един ще ви дам — тотализатора. Това е една абсолютно нетипична за държавата функция. Държавата събира пари чрез хазартни дейности. Няма нужда да се изпълнява от държавата. Тя, разбира се, има своите основания, защо е създал това предприятие, но в крайна сметка то съвсем спокойно може да премине към частния сектор. И третия вариант — това са предприятия, които предоставят някаква социална услуга. Такъв тип е БДЖ, например, когато се превозват пътници за по-ниски цени. С тези предприятия трябва да бъде сключен договор специален, който да указва точно какви са отношенията на държавата, какво тя е задължена да прави и какво получава срещу този договор. В този договор трябва да е описано какво е заплащането, какви са субсидиите и трансферите, които държавата трябва да прави за тази конкретна функция, а останалите функции, ако са стопански, да се извършват на пазарен принцип. Това е мнението на мен, моето мнение като економист. Искате да кажете нещо, господин Кирилов? Да, само да допълня, понеже тотализатор е много емблематичен случай. Тотализатора е една държавна институция, една държавна структура, която работи на загуба. Може ли да си представите? При положение, че частните организатори на хазартни игри демонстрираха огромни печалби. Бълват печалби, да. Тоест, примерите са драстични. Това е едно от нещата, които не са описани в добре в закона, които трябва да се направят. Държавата има институт по маркетинг, знаете ли това? Който какво се занимава — дава имущество под найем. В състава, понеже говорим за държавната консолидационна компания, там има две екологични предприятия, които се занимават с преодоляване на последиците от минодобива. Едното от тях даже е акционерно дружество. И всъщност това не са търговски дружества, как пар екселанс, това са дружества, които получават пари от бюджета, за да се занимават с преодоляване на екологичните щети. Какви са тия предприятията? Даже имат и борд на директорите, едно от тях. Сега, темата за
назначението на директори без конкурси. Случаят с Държавната консолидационна компания ни показва, че въпреки, че имаме действащ закон, все още може някакси да се промъкне дадено лице и да бъде назначено в борда без конкурс. Как е възможно това, госпожо Георгиева? Това и теоретично, и на практика не би трябвало да е възможно, тъй като е нарушение на закона. Законът е много ясен, че конкурс е абсолютно задължителен за назначаване на управителните тела в предприятията. Сега как се е случило точно в ДКК, не мога да ви кажа и не мисля, че тук е място да решаваме проблема с компанията, тъй като там според мен той казус е толкова сложен, че вероятно ще бъде решен в съда. И вече съда ще реши, нали, кой е крив и кой е прав. Това, което ние чуваме от пресата и от различни изказвания, може би не е цялата истина, така че, нали, не мога да се изкажа точно по този казус, но като принципът е такъв, че задължително трябва да има конкурс за назначаване, трябва да има независими членове в бордовете, управителят трябва да е независим член. Той може да спазва общи насоки на принципала, но трябва да действа независимо от отговорност с грижата на добър стопанин, каквато е идеята всъщност на закон и защо на цялата политика на държавата в тази област. Вашият коментар, господин Кремечев, като е такъв принцип, защо се получават пак такива случаи? Защото държавата е много силна и тя не иска да отстъпи от начина си на поведение и начина си на работа, който съществува в продължение на 30 години. Искам да ви кажа, че това не е прецедент. Това не е първи прецедент. Първият прецедент беше с София Касидова при първия конкурс за независим член на борда на БЕХ, когато тя беше избрана за най-добър кандидат, за печеливш кандидат и на нейно място беше назначен човек, който не се беше явил даже на конкурса и който не отговаряше на изискванията за това. След големия скандал нещата се потушиха, но това стана още при първите конкурси. Така че държавата е изкушена и тя ще продължава по този начин да действа, докато няма достатъчно добра законова рамка и институции, които да пазят закона. Друга тема. Каква е ролята на независимите членове в ръководство на държавните фирми? Доколко независими са те и вършат ли си работата? Госпожо Георгиева. Ролята на независимите членове е всъщност да вкарват експертиза и да вкарват независимост в управлението на предприятията. Техния брой е между една трета и по-малко от една втора. Те не могат да имат решаващо значение, но е важно тяхното присъствие в бордовете. Тъй като тези независими членове все още от съвсем скоро съществуват, трудно ми е да преценя, но за сега това е правилният път, нали? Това е начинът за решаване на проблемите. Въпросът е, че това, което господин Киримачиев каза, е абсолютно вярно. Държавата продължава да се изкушава да се намесва там, където не би трябвало да се намесва и където би трябвало чисто обективно да бъде корпоративното управление на тези фирми. Вашето мнение за независимите членове? Те са изключително важен елемент в управлението и налагането на корпоративни стандарти, защото функцията на една от най-важните функции на борда, това е да контролира изпълнителните ръководства, оперативните ръководства и всъщност затова трябва и външни хора, които не са свързани с държавата, които не са свързани с... но имат експертиза и които дори по закон и такава е практиката в много страни, тези независими членове са и председатели на борда. Т.е. тяхната идея е да осигуряват експертиза, да осигуряват баланс между външни и вътрешни членове на борда и да осъществяват контрол върху управлението на предприятието, разходването на публични средства. И двамата сте правили анализи за управлението на държавните предприятия, и то нови. Знаете ли за случай, в който независим член е сигнализирал за нередности в управлението на държавно дружество и в резултат на това са предприети някакви мерки, проверка и така нататък? Аз лично не съм чувала за такъв случай, може би господин Кирмечев по-запознат. Господин Кирмечев, но... вие? Не, за сега няма, но имайте предвид, че тази институция е съвсем нова. Точно така. Някъде 39, конкурса са проведени до сега от 250 предприятия държавни. Плюс това тези хора, как се казва, те не са влезли все още в ролята си. Така че... Между другото, много е интересна конфигурацията или начин, по който се избират хора, членове на борда. Защо? Какво му е интересното? Защото, всъщност, ако погледнете процедурите, те са направени така, че се избират производствени директори.
Те пишат, хората пишат стратегии, пишат концепции за развитие, инвестират пари насам-натам, създават нови държавни дружества, развиват функциите на холдингите и така нататък. Ако погледнете програмите на тези, които ги пишат, но нищо общо се свързване с контрола, с правилата, които трябва да изпълняват, с защитата срещу рискове и така нататък, с защитата на инвестициите, с правилното разходване на финансови средства. Нищо общо не се случва и не се изпитват тези кандидати, имат ли компетенции в тази област. Да, а това е най-важното. Какви всъщност трябва да бъдат критериите, по които се назначават тези независими членове? Закона и в правилника за изпълнение на закона са описани какви са общите критерии, какво трябва да, на какви критерии трябва да отговаря всеки кандидат. Отговарят те са прекалено общи. Да, отговарят ли те на действителността и на казусите, на практиката? Те не отговарят първо заради това, което чухме току-що, че всъщност те не са длъжни да показват финансова компетентност и управление чисто финансово на предприятието. То е трудно, тъй като сега, както знаем, тези предприятия не са се били управлявали по подобен начин, така че много трудно да се придобие такъв опит в практиката в България. А от друга страна обаче, чисто финансовия контрол и мониторинга е тема, която не е много засегната в самия закон. Така че е много трудно да се иска от кандидатите те да могат да прилагат, да имат такива функции, при положение, че този въпрос е леко заобиколен в законодателството. Ами освен липсата на добър финансов контрол, няма добър контрол и въобще няма контрол върху качеството на услугите, които оказват. Ще ви дам един пример. Когато правихме корейския проект, ходихме в Корея да проучваме, Южна Корея да проучваме техния опит. Значи там държавата казва, нашето летище трябва да бъде едно от най-добрите в света, летището в Сил. И бяха сложили ограничения за 20 минути човек да може да мине, да влезе и да излезе през летището. И всяка година там или през определен период правят изследвания на мнението на потребителите относно качеството на услугите. Тоест, освен финансовия елемент, има много важен елемент, свързан с качеството на услугите, които трябва да се подобрят. Това е роля на държавата. Благодаря ви много за това участие. Благодаря. Петя Георгиева, икономист в Института за пазарна икономика и Спартак Киримичев от Института за икономически изследвания на БАН.